Бойното знаме е символ на традиции и тяхното отстояване е път, по който право да вървят получават единствено смелите и силните. Тяхната посока се определя от три думи – дълг, чест и родина. И бойните от българската армия са хората, които са поели по него преди повече от 13 века. Тези 13 века история са утвърдили триединството между войската, светската и духовната власт като източник на държавност, сигурност и просперитет за българските граждани. Караул! Мирно! Шапки! Ду! Благословен Бог на всегдалини и присно и во веки веков. Амин! По Господи и весена, благословен гради во име Господне. Бо Господи яви се нам, благословен гради во име Господне. Бо Господи яви се нам, благословен гради во име Господне. Смир Господу се помоли. Господи помилуй. За мира свише и за спасението нашите души, Господу се помоли. Мира по цели свят, за благостоянието на светите Божии църкви, за селението всички, Господу се помолим. За този свети храм, за уни, които близат в него, с вяра, благоверие и страх, с Божи, Господу се помолим. С молитвите на Твоите свети, укрепи с Твоето ангелско воинство, гради и да бъдат на Твоите ръби знамената за слава и сила на победа, сърдечна несъкрушимост и мъжество над враговете, защото Ти си цар на света и Бог побеждава в битките и даваш сила на онези, които Ти се уповават и на Тебе слава отправяме, с единородния Твой Син и Пресветия Благия Животворящ Твой, сега и винаги и во веки веков. Амин! За благосъстоянието народната ни земя и за душевно спасение на всички, които ни населяват. Нека бъде Господи Твоята милост върху нас, както и ние сега. На Теб се надяваме. Амин. Во Йордане крещаюше се Тебе, Господи, Троеческое яви се поклонение. Родителе, благословителство ваше Тебе, възлюблена Готя Сина имено Яй. И тук веде голубине, известно ваше словесе утвърждение. Явлей се, Христе Боже, и ми просвещай слава Тебе. Твои ордане крещающу за Тебе, Господи, Троическое явися поклонение, родител Бога свидетелство ваше Тебе, възлюбленаго Тя Сина именуя. Thank you.
Ами както казах, казвам се Стефан Стефанов, отстрелян съм. За втория път го хващам кръста, но пак се пусках. И съжалявам, че го нямаше Иван Димов, който 5 поредни години да го хваща кръста. Но съжаление, както разбрах, нещо е причина отсъства. И това продължава, значи както знам, 3 пъти трябва да го хвана, за да го взема вкъщи от кръст. Донесе ли ти късмет миналогодишният кръст? Донесе ми, попът ми пожелай кмета. Пак очакваме, дойдох. Като взех от къщи, сина ми пожела: тати, успех, ти ще го хванеш. Аз вярвах в себе си и го хванах. Пожелавам на всички именици да са живи и здрави, името ми да е свято. И най-вече сили. И вече другото, което е писано от само себе си. Ти ще му направи тайландски матаж. Ще знае първо преки началници. Пожелах ти ме късмет, за първи път вашата кръста, да родим вашата хвана. Здраве, ме си да слушам. Здраве, ме си да слушам. Здраве, ме си да слушам. Дай Боже. Приятелю, всичко право, сили и здраве. И имаш да гониш още 5 пъти на големия рекорд. И 5, 6, 7. Пожелавам, че бъдем здраве. Благодаря. Слагайте, слагайте.